Инцидентът, при който загина 17-годишният Красимир Петров, е станал на 27 юли 2015-тина. Вечерта осъденият Васил Върбанов бил на семейно тържество в дома на дъщеря си в село Селановци, по време на което употребил значително количество алкохол. Това не го спряло обаче след това да седне зад вулана на управлявания от него лек автомобил. Шофирайки в посока центъра на селото, Върбанов бил с превишена скорост над 70 км в час при максимално допустими 50. Така той ударил спрелия плътно в дясно на платното мотопед. В резултат на удара, седящият върху скутера 17-годишен младеж е изхвърлен на 25 метра напред, а самото превозно средство останало вклинено в предната част на автомобила. Въпреки положените усилия от страна на пристигналия лекарски екип на спешна помощ, пострадалият Красимир Петров починал вследствие на открита черепно-мозъчна травма. Извършената химична експертиза установила наличие на алкохол в кръвта на водача на лекия автомобил от 2,19 промила. Васил Върбанов е с обременено съдебно минало, осъждан отново за престъпление срещу транспорта. Наложената му сега присъда е окончателна и не подлежи на обжалване.